Здравейте, сега ще покажа един трик с карти. Това е, изберете си едно тестия от тези двете, за да ви направя трика. Например, но с синото ще ви направя с трика. С талико ставаме байсикъла на страна и вземаме 10 карти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Бърках се 20. 19, 19, 16, 17, 19, 20. Така оставяме картите, размесваме то мога да ви покажа, че съм го размесил. Ето така. Може да видите. Напълно не съм подбирал картите. Ще направя едно предсказание. Добре. Прибираме картите. Ще направя едно предсказание с другото тестие. Това ще използвам. Така. Вземаме една трета от картите. Колкото и да съм, вземе ето така. Така. И махаме 10 карти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Останата част я махаме. Имам 10 карти. Сега тук ще покажа колко карти трябва да махнем, колко сте взели. 5 карти, махаме 5 карти. 1, 2, 3, 4, 5-та карта ще е вашата. Не, 6. Махаме 5 карти всъщност. Бърках се. И останалите карти ги махаме. Вземем синята. А моето предсказание беше петица купа. Това беше тъкът. Надявам се, че вие